Какво представлява циститът? Циститът е възпалително състояние на лигавицата на пикочния мехур на бактериална основа с най-чест причинител Escherichia coli. Бактерията Escherichia coli полепва по стените на пикочните пътища, което причинява възпаление и чести позиви за уриниране, съпроводено с парене и болка, а урината има неприятен цвят и мирис. Как да се справим с цистита? Цистирен е натурален продукт, съдържащ екстракт от червена боровинка и златна пръчица. Червената боровинка съдържа проантоцианидини тип А, които разпознават Escherichia coli като патоген и отлепват бактерията от стените на пикочните пътища. Златната пръчица намалява възпалението и служи като природен диуретик, който не нарушава електролитния баланс в организма. Комбинацията от двата екстракта отлепва Escherichia coli и я изхвърля от организма. След няколко уринирания вие сте се отървали от цистита, както и от Escherichia coli. За хубав ден с Цистирен!